Навън уж не е толкова горещо, но в главата ти ври и кипи. То не бяха домашни изпитвания, контролни, нямаше край тази година. Охлади страстите. Случа се. Подготви се за нула време с кратки и точни видеоуроци, затвърди знанията си с тестове и преговори с мисловните карти. Готово! Вече можеш да изпуснеш парата. Ти си героят! Уча се помага!